съкровището не е просто съкровище, то е проклятие, скрито под ключ. Всеки, който се опита да го отвори, ще се сблъска с неговата зла същност. Ще разплаче душите на тези, които търсят власт. С всяко отваряне ще загубиш част от себе си и от семейството си, докато не се превърнеш в сянка, по-страшна и зла от самия мен. Всичко, което е докоснало куфърчето, ще бъде погълнато от тъмнината ми и от мен. И не си мислете, че сте по-силни от мен, ще избягате. Аз съм коледната тъмнина, онази тъмна, която не виждате, но усещате в сънищата си. Значи, батенце, честно ти кажа, става все по-откачено става балша. Не знам дали вече да ми писва или да не хома провереме пак между другото. Може първо не стана интересно, да. Знаеш ли какво получих тази сутрин? Някакъв имейл, човек анонимен, който ски какво гласи, човек. Ако искате куфърчето, тръгнете към балша, там ще намерите повече, отколкото търсите. Но внимайте, не сте сами. Значи аз първоначално спомислих, ние никога не сме сами по принцип. Да, защото на тази балша само стане неща да се случва. Да, въпрос е какво е това куфърче по дяволите. Значи хищен по какво се случва, защото много добре знаеш какво има тук. Да, джандаци, къде ти да бръкнеш. Да, така че който ще да е там, с каквото ще да е там, да си вземат всичко, си вземат пистолетите, си вземат картечниците, си вземат бухалките. Добре, айде ще го проверим. Има ли още нещо в този мейл? Нищо няма, човек, само е тази информация. В смисъл малко звучи като някакъв майтап, ама... Като отиваме и какво става? Да, добре, че си смазах пистолет. Добре, отиваме ли? Айде отиваме. Айде отиваме. Палиш, кога ти трябва? Тръгваме. Така, след като Пацо спомена за този мейл, който е получил, ми стана интересно и направих известно проучване. Оказа се, че реално това е свързано с някаква легенда на Балша за някакъв пандисчия, вече бивш, защото е избягал. Оказва се Валентин Сенчестия му викат. И този човечец очевидно е правил някакви много големи престъпления, извращения, обирал е сумати хора и прочие. И е криел съкровището си горе на Балша. Даже се очаква, че той в момента е там. Но ние с Пацо имаме известна подготовка, смелост и безразсъдност и затова ще отидем да видим какви съкровища можем да намерим при него. Значи, пак имам чуш, си гориме нафтата за нищо. То Валю Сенчестия, откъде го изкопахме, какви куфърчета. Значи да намерим нещо все пак, защото то дъжд. Още съм се оправил предния път. Защото след малко ще почне светка цялата гора, ако намерим тъпото куфърче. Тръгваме. Айде.
Ама няма ли някаква следа в това? Не, всичко е тъмно като в кучи гъс. Нямам такова чувство, че мога да се сгубиш. А можеш и да се наръбиш на всички такива будилки. Така че внимавай. Мисля, че видях 2-3 трапа точно до нас. Така че хубаво да нацелим нещо такова. Паде, прича на роба. Или парцал. Роба, бе, това е някакъв... Това е доста голямо. Това е някакъв буклук, бе, човек. Да, ама гледай какъв фин плат е този буклук, ще ми обясниш? Чакай, бе, това да не е свързано с Валентин Сенчести или сянката. Какво му викаха на този пандисчията? Сянката май беше. Ало виж какво беше, това не е същия буклук. Мия. То трябва да Вече между другото е като да е на негов размер. Много смешно. Ето, може да си го вземеш като чука. Това си го взимам, да. Това си го взимам. Между другото. Тия скъпаняци наистина си мисля, че ще могат да ме намерят. При това, че си бях оставил пенюара, защото бях излезнал скоро в баня. Значи това няма как да стане. Това е моята гола, моето куфърче и те ще стараят много и ще стараят сега тази вечер. То Валентин Сенчести или къв беше по-тъпо име, нямаше ли за пандисчия? Аз имам чувство, че в Пандиза единствената услуга, дето са му правили, сещаш се какво? Да, ама той човек е явно доста време да си е постоял. Обичам да е тъмно, че чак си го мисля за прякор. Тук, между другото, е меко казано стръмно. Чакай малко. Изглежда като място, което бих се покрил. Я погледни мапа да видим. Чакай сега. Ето може да дойде да го видим заедно. То дъжд не помага никак обаче. Ето мапчето. Къде ги намираш след такива мапа? Но най-интересите. На къде сме? Горе трябва да стигнем, има някакви разкопки. Значи сме вдясно. Да. Добре, давай вдясно. Добре. Значи искам да знаеш, че паднали тук долу в това дере. Дере ли, какво е? Направо те следвам, закупваме си виж това. Не, ти завещавам ти около 30 кредити. Да ме да се метра аз такова с теб, с удоволствие. Да. Може и така. Сега нашето... Сигурен ли си, че сме тук, бе, бате? Приключва. Ами 99,9%. Сигурен съм, че не сме малко в ляво през пропастта. Това мога да ти гарантирам. Виждаш ли от този буклук, маймо се измъкнахме.
Да. Ай към колата. Ребята идват. Взели го, той има код, мамка. Всичко взехме, давай. Айде. Този малък проклет пандисчийски плужик, направо му разказахме играта, очаквах по-сериозен опонент. Взехме и куфърчето, ще видим какво има в него след малко, защото сега е по-добре измъкнем от тук и така. Не знам да се радваме ли, да плачем ли. Факта е, че стреляхме по някаква бабичка в тъмното в гората, докато валеше дъжд. В смисъл, Иво се кефи, че сме стреляли по пандисчията. За мен прилича на някаква бабичка, както и да е. Важното е да видим сега тук да няма комплект лъжици или вилици, защото ако това го има, просто повече спрем занимавам с такива работи и това. Сега пречукахме бабичката, въпроса какъв е код или пандисчията сета, какъв е кода на това нещо. Защото това ми прилича на... Има нещо вътре. Има нещо определено. Може да са насраните гащи на бабата, само да метна. Добре, сега вярно, че имаме кози крак багажика, но защо не пробваш по 3 нули на ключалка, 1, 2, 3, може 3 шестици кода на дявол, ядай. Бате, ти базикаш и си... по-добре да фана ти удар в главата и така да го отворя. Вместо да пробвам с това. Добре бе, давай да видим. Сега ако не стане, ти го удрям в главата. Няма я. И по-тежки работи са удряли там. Оп, айде. What the fuck? Само да не гръмне. Човек, значи ако са някакви бабешки памперси, ти ги фърлям директно в главата. То ще замирише вече, давай спокойно. Готов си? Абсолютно не. Ако пак ме е валял дъжда за нещо, направо ти кам, че ще се прибираш по дъжда и ще въргаш по Джакпот, дерета. сега ще има ръждиви пирове. Дай. What the fuck? Човек? Тарата, явно печагата не си е губил времето. Бабе, ти се! Ким ти, дай. Бабе, сменяме колата! Леле! Отутре с бенти сме, бе. Това е 4 дни, по-голямата пачка. Това е нещо, бе. Може, ето виж. Това е нещо. Достатъчно постоянство се посъдителски. Бабе, не мога повярвам, човек. Леле! Батнице, това е твой дял. Моля, пак си помислете, господин. Чакай са, да... Ето това е вашия дял, вземи. Добре, да, ще ти дам още да... Разбрахме се. Чак са. Нали знаеш, че... Добре, да. Да. Аре, бате, да се измитаме от тук. Добре, значи не си разбрахме да ги броиш без мене. Вече чакам. Добре, знаеш какво няма да карам аз. Аре, ела ти да караш. Айде никой да не кара и да се порадваме на плячката и тогава... Бате, няма да стоя тук и да броя пари на баша, бате, забия тази работа. Тръгвам с айде си скапания колан. Добре, само че са... Много добре, че се махнахме от тук, защото нещо не ми харесваше и отиде да пика. Той само това прави по принцип. Уж някаква работа вършил. Важното, че взехме парите. Ето Пламен като отиде пак, обещаваме се по половин ден. Брат, знаеш какво, качихме се тук с Пламен да проучим някаква легенда на Балша. То пък се оказа истина, имаше някаква печага, къде го преборихме и сега слизаме с куфър кинти. После ще така да видиш за какво става въпрос.
Батата птура. Дева.